Last Christmas I gave you my heart. Хора, имам намерение да разцепя Skywars-а днес. 24 душички имам, я да си пробвам късмета. С душичките мога ли нещо друго да правя, освен да такова? Мисля, че не мога, нали? Само мога да въртя. А с койните мога да се апгрейдам, фактически ми дава повече душички. Така бях разбрал аз. За два пъти ме въртка. Soul, Bridger Perk. А, този го нямам, Bridger. Това изглежда яко. Bridger Perk е още един път. И отиваме да ги бием на Skywars. Между другото, мисля, че ще ги разцепя. Само да няма хакери. Друго не искам. Дай ми нещо хубаво. Дай ми нещо хубаво. Мега. На кой му трябва мега, бе? Добре, соло. И нормал кю. Соло, моло. Бричър. Къде е Бричър, бе? Дали мъж Бричър, бе? Енчантър ще вземем тогава. Enchanter, вземем си тук разни раутки, храним рани. Тук има други раутки. Ето имам каска диамантен. Уха, супер. Това е супер просто този меч, този чудовищен меч. Шартнес едно. Какви говоря, аз не знам днес, приятели, но... 3, 4, готов съм за бой. Ще да си взема това, е шалоу. Така, тук и тук обрахме всичко. Има вече няколко. Мисля, че ще спечеля поне няколко игри днес. Така, оттам от тази страна има един. Чага. Мишката ми е мега бърза. Може би трябва да се намаля малко. Защото съм с нова мишка. Какво правиш, бе? Ей, смешник. Абе, откъде има цели от толкова залеч този? А, той... Той ползва някакви странни работки. Ха, бе, умира е. Смешен такъв. Options. Контроли. Sensitivity 60%. Done. А. Много по-добре е вече. Само че... Те взеха да се налагат. Четирима оставихме живи. Не. Не ме виждаш. Аз съм на малко, брат. Тука няма никой. А така, чао. Са крием под стълбището като Хари Потър. Крием се по стърбището като стълбището като Хари Потър, докато ми се напълни живота. То си има ли нещо? Панталонки. Е така ли е, бутушки. Ботошки. Защо са пълни толкова бавно живота, не мога да разбера. Някой тук има ли друг? Не виждам никой друг тук да има. Добре, трима сме. Значи тия двамата, ако ги издебна да се бият, им вляза, Direction, трябва да се науча да ползвам и такива, между другото. Е така, е това значи копра. Така, бутаме. Ууу, и сме едно на едно. Къде е то? Ууу, тенти. Къде е той приятел? Това е приятел, его е там. Подпали ма! Този го изигра много добре, поне стане втори. Втори е пак добре, GG. GG, my friend, GG. Пет карма. Next game. Първата игра, втори. За сега много добре. Стабилно. Може би ще... Аре бе, дали ми дали play again, бе? Що не стана play again, бе? И аз само направим една insane игра. So insane. Да видя дали не ми е дал там пърка. Защото май там има други пъркови. Не, същи пъркови са. Е, нали ми дали breacher пърк? За какво ме е breacher? Ще вземем пак тоя enchanting, особено тук ще е най-добре. Insane, на различни работи, дрешки. Много странно, опа, диамантини мечове. Каски, яйца. Така, слагаме така, енчантваме диамантиния меч. И съм номер 1. Номеро 1. Така. И имам Splash of Poison. Отсреща има някакво момче, където изобщо не вижда какво се случва. Май афакът аз. Беше афа, какво става, брат? Така, тук няма нищо. Тук... Уу, шапни се едно. Ей, оставям отсреща това. Аз искам да се върна сега да си взема и да го направя шапни с две. Диамантиния меч. Ще бъде много опия. Тук... Уф, не, стига съм падал. А тук... Ризница и панталони. Така, отивам се на моята база.
Защото имам долу Envил и мога да съединя двата меча. Стане шатнес 2. И сега ще се енчантвам абсолютно целия гер, само да не дойде някой при мене. Ще е много кофти, ако дойде някой при мене. Не! Аре! Хоп, хоп! Така. Protection. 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 Aqua Affinity. Добре, Protection, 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 Aqua Affinity. Останахме няколко човека живи. Там има един печага, който изглежда доста опасен. Дъха ми са някакъв такъв. Има стреляе. Ако ми дойде, ако взема лък, ще ме е супер. А те, що не се бият сега, е? Пак ли са читери, е? А защо... не е читър, бе, това е скелет, бе. Чакай, че грешка допуснах, бе. Тъм взех да го обвинявам, че е читър отново. Аз ще си правя пъч нататък, бе. Така, блинк, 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 блинк. Ай, някой ме е бутнал. Аз съм умрял. Няма никой да ме бутни, вече, кое наред е. Аз съм ли блокове още имам? Имам известно количество блокове. Ух, колкото блокове искаш имам. Кое наред. Добре, точно мога да отида там при него и да му скочим на карамба. Иха. Уй-ту-ту-ту-ту-ту! То се завзе от центъра, хищ не ми харесва така. Така, сега докато са хилна, ще мине време. Тук долу нещо. Брадви, Efficiency, Efficiency, лава брадва. Така, Efficiency. Fuck are you. Не. Yes, е, умре. Тос, ма е страх от него. Така, сега трябва да се хилна. Chest has been refilled. Splash for regeneration. Така, хоп, хоп, пунк. Пунк, пунк. Fire protection. Projectile protection. Protection 2. Fire protection. Protection 2, fire protection 5. Efficiency. Нещо хубаво. Няма ли? Тук. Game ends in 5 minutes. Бай, аз го убих и той ме уби! И двамата се убихме! А не, на 11 сърца. Пак втори станах, бе, направо на тук. Добре. Много добре, два пъти втори. You have unclaimed one reward. Я ми дай reward, бе. Gift inventory. Mystery gift, ко? You have 8 mystery dust, ко? Тук нещо са променили, какви гифти имаме? Добре, дай. Дайте още ново да въртнем и продължаваме да ги бим. Две игри, два пъти съм станал втори. Тоест мога да го бивам, много паника. Но не... Аре, спри! Много маят, мога да го бия. Не, той добре го направи, скочи ми на главата. Ударя ме хем, го ставих на малко. Аз успях да го ударя, успях да пусна такива дето и те пред... Ама, другия път. Така, вземем тук така бързо, слизам надолу. Вземем другите неща, които са вземани. Така, слагаме така, няма меч, няма нищо, добре. А сужа, тук има меч, супер. Малко е калпа в меча, но какъв такъв скалпа в меч. Ще ги бием. Директно отивам към центъра, де да се замисля. Ари бе, някой ще ме бутне сега, нали? Ще ме бутнеш ли? Няма да ме бутне никой. Къде са хората? Оба, тунг. Така, аз съм на центъра. Само скучни работи тук.
тук не са скучни изобщо работите. А тук скучни работи има ли? Скучни работи да искаш. Не знам, само един съндък за скучни работи. Меч. Умирай. А на колко живот съм не е сна? На колко живот съм не е сна просто? Ай, чао, бро. Така. Няма ли някакъв хилинг? И панталони нямам. Имам мъци, имам много неща, но... Имам и меч хубав, така. Храна. Имам също храна. Той е Fire Aspect. Той е Fire Aspect. Добре, само трябва да стоя и да внимавам. Имам супер много стреля. Дали ще мога оцеля този? Аз съм фактически на центъра. Аз съм на центъра. Аре. Уху! Чао! Стана само един пичага. Не, двама пичага останаха. Къде е другия пичага? Те рефилма след малко. С малко има рефил. Projectile protection. А те с къде са ме? Скрия се там, човек. Се скриеш, не ми. Power, стани Power 2. А, умирай, мой. Сега, трябва да измислим метод, с който да го убием той. Efficiency 1, Fire Aspect, Projectile Protection. Да си направим Projectile Protection 4. Така. И каската да я сложим Protection. Само че на така. И... Елай, мишко, умрява. Умри! Аре, умри, бе! Аре, отсли го, брат! Уби го, бе! Аре, умри, бе! Колко трябва да целя, бе, моето момче? Чест хем бин рефилд. В момента няма нужда от чест, бе. Играем се на оцели ближния. Така, да видим кога в чест стоите. Има панталони, аз нямах панталони, така че да си сложим панталоните. Какво друго има? Трябва да внимавам дали не идва насам. Че ако ме изди... Оп, златна ябълка, супер. Ела е 5 минути ременига, мой. Така, хубава работа. Време е. Опа! Ко стана? Лагна ли ме? Last Christmas I kill you again. Така, да си вземем тази кирка. Ало е смешан. Ела е, брат. Ела, ще направя на пастет, мой, на пастет! Хаштаг на пастет! Умри! Ха-ха-ха! Ис! Две втори места, едно първо. Правим още една игра за днескашния епизод. Уй, много съм дъхах, бе, на пастет го направих, това е хаштаг на пастет, бе. Това е. Вкусно беше, ай направим още един инсейн. Хаштаг на пастет, като за последно тая игра. Много съм доволен. Yeah, baby! Направо ги разцепих предната игра. Feels good, man. Между другото, това, той е, който играе в момента. Енчантъра е супер як, защото хем получавам супер много експириенс, хем получавам книга, хем получавам каска и хем получавам възможност за много добро развитие за напред в играта. Сега за никъде не бързам, виждате колко много харема се още.
И той път е голям. Коста, бра! Факинг шит! Факинг шит! Ще направя мощна. Това не го очаквах толкова бързо да баталясат. Рандом ап. Ще направя мощна. Защото тая беше много бърза, но да, третата игра беше божествена. 12 човека. Добре, защото пока толкова много хора, пък ти сме с 12 само. Това ми прича, че сме 24, не 12. Не знам дали виждате, но това са 24 човека. 6 по 6 по 6. Не знам. Така, кирка, вода. Това е вече последното ниво за днес. Последното ниво. Оха, регенерейшънки много е. Много регенерейшънки. Лък ми дади, yes. Лъкче. Оу, е, лъкче. Така, шапнес. Нямам експириенс. Вече имам експириенс. Шапнес 2. Само 15 стрели, но пак е нещо. Взема левелите и се махам от тук. И имам регенерейшънки, нали така? Което също е супер удобно. О, тук два съндъка няма. Един съм го изтървал, ли? А, не, два съм ги обрал. Сега трябва да съм внимателен. Отсреща има хора. Ко става, брат? Ще ме гледаш ли още? Умри! Няма ли да умреш, бе? Фак! О, добре, жив съм. Пак се оплаших супер много. Я си худия, смешник. Се мъчиш да ме целиш, а? Ева е моето момче. Аз ще убия накрая. За нямаш безкрайни такива. А, умира е. Глупи такова. Колко ще ме стреляш още според те, а? Колко още може да ме стреляш? Ха! Аз съм по-точен. С този до кога ще се... играем? Чакай. Че нещо не ма кеф. Айде на баня! Много добър играч, же. Направо нямам дума. Нямам думи. Ще ме фърля тук в тъча. Не тъй срам. Нищо плясник. И него го направихме на пастет, не. На пастет е когато го разплёкате на всякъде хора. Тогава се казва на пастет. При него го направихме на пастет. Той не е на пастет. Той просто го убихме. Тук да има нещо. Златни ябълки. Има много неща общо взето. Така. Вода където мога скоча, няма вода където мога скача. Нагоре дали има още път? Но 5-6 човека сме живи още. Но, какво да направим? Ще пробваме. Ей, свършиха ми стрелите! Що нямам повече стрели? Отивам нагоре, там ще има стрели. Дай ми стрелички, игрички. Значи с лъка съм божествен играч, обаче. Не знам дали забелязахте, но няколко пъти подред. Улеле, улеля, дънет, така. Protection, ох, леле. Аз не знам от тук нататък просто как мога да загубя тази игра. Аз съм дедоди, винаги мога да загубя, така че... А, ние сме едно на едно с тосле. Чест have been refilled. Еми, добре, да видим какво ме в честовете, като последна възможност за нещо епично. Само стрели искам, друго не искам. Ябълки също може. Е така профилактично да си ги ям. Няма... тук долу мога да сляза. Точно така, е тук долу мога да сляза. Окей. Стрели да искаш. 5 минути ремейнинг. 5 минути ремейнинг, пауър 1. Мога да си енчат на каската и това. Само този да не ме издебне. И ми дали Aqua Affinity and Breaking. Супер якти енчанти, бе. Енчанти мечта са това просто, е. Protection 4 каска, е. Дай тука на батко Дидо, е. Дай му тука, е. Ко друго има? Бота ли? Fire Aspect. Оле. My body is fucking ready. Отивам да го накажа.
Отивам да го накажа. Ух! А, ей! Ко става? А, лагнах, бе! Защо така лагнах, бе? Ела, мъчунчи! Напастет! Това ще скуза този епизод, хора. Размазай ги днеска. Направо ги струших. Дидо ли номер 1. Йес! Ако ви е харесало видео, слушайте лайк бутона на следващия път. Ахой!